Над 350 доброволци се включиха в залесяването на местността Белия камък край Стара Загора. В акцията по възстановяване на опожарения горски фонд участва и американският посланник у нас Джон Байерли. Това е като задължение, като приятели на България, да помогнем на нашите приятели, когато опитат. Поканали ни да помагаме и помагаме с голямо удоволствие. Вижте, хубаво време, чист въздух и добри приятели. В залесяването се включи и група американски военнослужещи, а недалеч от тях фиданки засаждаха членовете на руския клуб в Стара Загора. Днес ние всички заедно тук, американци, българи, руснаци, германци, да разкрасим нашия Старозагорски край тук. За няколко часа доброволците засадиха над 8000 дръвчета. Залесеният терен е първа стъпка от кампанията на Обществения дарителски фонд за възстановяване на горите в района на Стара Загора. Моя апел към младите хора е да засадят поне едно дърво в живота си, да се чувстват доволни от това, че са направили нещо хубаво. Инициаторите на кампанията "Да спасим гората" се надяват, че след днешната залесителна акция каузата им ще намери много нови сподвижници.